На проведения благотворителен търг на Левски бяха събрани 34 120 лева, като с събраните средства ще се подпомогне кампанията Левски в училище. Тя има за цел запознаване на всеки първокласник с историята на патрона на клуба Васил Левски, чрез безплатно предоставена книжка в подходящи за възрастта визия и формат. Водещи на търга бяха Иван и Андрей, а за доброто настроение допълнително се погрежиха гост-изпълнителите Орлин Горанов и Криско. Събитието уважиха и тримата собственици на Левски. Първи от босовете се появи Иво Тонев. Малко по-късно дойде Николай Иванов. Последен пристигна адвокат Александър Ангелов. Събитието бе уважено и от изпълнителния директор Константин Баждеков, спортния началник Георги Иванов, треньорския щаб и всички футболисти от първия състав.